Сега, ако искаме се заяждаме, можем да прочетем за фирмите. Може леко да се позаяваме, с леко. Ако е леко, да. Но само леко. Ето я, вижте, се казва, че това били инвеститори. Ето е поканата за набиране на предложение, която се търси по от няколко часа в интернет. Като не намериш, никой не намери. Само тия, които са знаели. И ето вижте сега, е тая важната страница. Вижте ето какво пише, виждате ли? Аз не виждам. Тук пише вид и размер на търсената подкрепа. Тоест какви инвеститори са тия, които търсят подкрепа. И сега интересно е тази комисия, която сформирахме днес. Ще изискаме всичките тези молби, за да видим от тези 1 706 000 000 евро, 3 милиарда и половина лева, колко пари ще дадат инвеститорите и колко пари искат от държавата. И върху колко заплатили данъци. Аз обзалагам, че ще искат не по-малко от 3 милиарда, и ще дадат не по-малко, не повече от няколко стоти милиона. Тоест ще видите, добре, че... Добре, това го прибери, стигне.